Наталя, днес ще ви покажа един опит, в който ни трябва акварелни бои, вода, вулкан, олио и сол. Сипваме водата в вулкана, след което слагаме мъничка дъжда от акварелните бои. И разбъркваме. След това от подсветената вода ще добавим малка доза олио. Вижте как се отделя олиото от подсветената вода. От тогава добавяме една лъжица сол. И виждате как се делят на корчето. Разбъркваме всичко. И забелязвате ли? Олиото пак се потъва. Един опит, в който ни трябват акварелни бои.